Случаят около починалото новородено във Видинската болница на връх Коледа се заплита. И към този момент все още не се знае причината за смъртта, а родителите все още не са видяли трупът на бебето. Появи се и документ, в който се твърди, че семейството се е отказало от трупът на детето. Майката обаче не помни да е разписвала подобно нещо. Как да се прибера вкъщи и да погледна кръвачето му празно? Вече няколко дни Цвета Петрова се опитва да разбере как точно е починало детето й. Влиза с родилни болки на връх Коледа, като си плаща за VIP стая, но твърди, че никой не е обърнал внимание. На 26-ти сутринта съм видяла докторката. През другото време имаше само една санитарка. След часове агония детето се ражда нормално, а след това мистериозно умира. Живо, здраво, розово детенце, което го показват на родителите и от тук насетне 215 номер е детенцето. След като били уведомени за смъртта на детето, семейството повече не го вижда. От болницата отказаха коментар, но заявиха, майката е разписала декларация, в която се отказва от трупа на бебето. Семейството твърди, че в документа пише луче са съгласни болницата да погребе детето. Хванаха ги в момент, когато бяха най-много уязвими, най-много задълбочени в мъката си, дори мъртво да го видят. Те искат да видят детенцето си. Семейството на Цвета Петрова вече сигнализирала в прокуратурата. Оттам ги препратили и в полицията, която им казала, че случаят не е в тяхната компетенция. Въпреки това, от сутринта униформени са в болницата и тъкат разпити. В случая нямаме труп, нямаме и дете, няма живо същество, няма и смъртен акт. Никой нищо не ни дава. Не знаеме какво става. Не знаеме къде е трупчето, ако е такова. Въпреки че нищо около смъртта на бебето не е ясно, за утре е насрочено и погребение на новороденото. А в съботния ден от общината издали акт за раждане и смъртен акт. Всичко това, въпреки че резултатите от аутопсията все още не са ясни. Ако искате и ако можете, погонете вие. Това не е първият случай на починало бебе в МБАЛ Света Петка. Преди година друга майка, която беше изписана със здраво бебе, по-късно детето почина на път за болницата в Монтана. По случая преди дни един от лекарите в АГО-то беше осъден на година лишаван от свобода заради лекарска небрежност. Премиерът Бойко Борисов поиска от всички министри кратък отчет за 2019 година. Той се зачуди откъде да започне. От министрите, които му седят отляво или тези от дясно, в крайна сметка започна от външния министър Екатерина Захариева. Два часа продължи докладът на министрите, въпреки че премиерът поиска рапорт в рамките на до 3 минути. За да пести време, министър-председателя разпореди след вицепремиерите Захариева и Николова на следващите изказващи се до 3 минути време за реклама. Една тема, която обичайно стои страни от вниманието, по една проста причина, че там нещата са добре, поредна година, в която ние нямаме никакво загубено европейско финансиране. Три години преди края на програмния период, плащанията са над 35%, в зависимост от програмите. 80% от целия ресурс е договорен и се надявам искрено нещата да се движат до края по този начин. Само напомням, и това стои в страни от общественото внимание, България има една от най-прозрачните и добри системи за управление на средствата. Всеки български гражданин може да провери всяко нещо финансирало с европейски пари, не само колко струва, кой го изградил, по какъв начин. За да не отнемаме излишно време, ключов приоритет през миналата година и през следващата ще бъдат процесите на икономическа трансформация. Хубаво е, че и през миналата, и през по-миналата година заедно с колегите сме успели да помагаме да съдействаме на много инвеститори да си стартира производство в България, но освен количество, освен обема, размера на инвестицията, размера на заетите, размера на произведената продукция, основен акцент тук нататък трябва да е опитите за повишаване на добавената стойност от всичко, което се произвежда в България. По-технологизирана икономика, по-сложни производства, повече развой извършен тук в България, повече опити да произвеждаме скъпи и уникални неща, това генерира по-голям ръст на брутния вътрешен продукт и изобщо сегментира българската икономика на съвсем друго ниво. И за финал
ние не трябва да секторизираме изцяло работата си, защото всеки сектор е свързан с друг. И трябва да водим комплексни политики. И аз твърдя, че от тук нататък всяко българско правителство, когато се определя приоритетите, има право да почва от втория, третия, първия. Винаги трябва да е образованието. Мисля, че там свършихме добри неща, но през следващата година, в допълнение на всичко свършено, акцент трябва да ни е, разбира се, при условие, че продължаваме всички неща, които се правят, акцент трябва да ни е висшето образование. Жители на Бобов дол излязоха на протести и заплашиха с гражданско неподчинение. Причината за недоволството им са тежкотоварните камиони, преминаващи през града. Хората се оплакват, че трафикът вече става нетърпим и руши къщите им, въпреки че на входа и изхода на града са поставени забранителни знаци. Камионите са тежки, много тежки, това са колкото един ЖП вагон. Нанасят вреди не само на къщите на Буквът, но нанасят вреда и на инфраструктурата. Асфалта, както виждате, е асфалт на 5 години, който е напукан. Канализацията се разрушава, водопровода се разрушава, така че аз като кмет съм най-засегната от тая цялата ситуация. Издала съм заповеди за спиране на тежкотоварните камиони да преминават по пътя през Бобов дол, селата Мало село, Мамово и Големо село. И забраните се нарушават. И забраните се нарушават, точно така. До момента с КАТ някакви разговори с пътаполиция провеждали ли сте? Много пъти сме провеждали разговори. Мълчат. Приканвала съм ги да следят за изпълнението на спазване на знаците. Резултата го виждате сами. Ето ви, снимайте го, да го видите. Това е колата, това са буклуците. За какво вещното? Това, е, това са нещата. Това нещо носи ракови заболявания. Казвате, внасяме... Внасяме буклуци и изнасяме злато за трилиони левове. А внасяме, превърнахме се сметището на Европа, България. Иначе се биеме в градите, големците горе, казват, че сме много били добре. Кой му е добре? Да дойдат да ни кажат. И да дойдат тук да ни видят за какво става въпрос. А не да се биеме в градите, че сме много добре. Отпадъци, които се не могат да се горят в теца, те са канцерогенни, ги връщат гондолите и ги зариват горе на подножието на водата на открития рудник. Ги зариват. Да дойде еколози да дойдат и такива, не да ходят в Банско, на Ския да дойдат тук да видят какво става въпрос. Започна да тече новия срок на бедственото положение в Перник. Кризисният щаб в града реши да удължи с 30 дни заради предстоящите дейности по увеличаване на притока на язовир Студена, съобщи БНТ. Към момента в него има близо 4 милиона кубични метра вода. Притокът му е от 220 литра в секунда, а разходът 313. За да се компенсира, дисбалансът продължава работата по отстраняване на големия теч в промишлената зона на града. Предстои подмяна на водопреносната и канализационната система на общината, както и ремонт на две пречиствателни станции. На този фон главният прокурор Иван Гешев взе на специален надзор до съдебните производства за водната криза в Перник. Разследването се води срещу длъжностни лица от общинската и областната администрация, които не са положили достатъчно грижи за стопанисването на ВИК мрежата в града и азовир Студена. Има нужда от въвеждане на вероучение в училищата, заяви пред БГНС белоградчишки епископ Поликарп Викарий на Софийския митрополит. Той изтъкна, че от Светия Синод настояват за въвеждане на този предмет в училище от години. Ние не бива да говорим има ли нужда или няма нужда. Нужда има. Въпросът е по какъв начин това да стане факт в нашето образование. Да има, да се изучава като задължителен предмета религия, християнство, православие. Така че всички ние, които постоянно се занимаваме с този въпрос, знаем, че е необходимо, потребно и затова всячески се стремим да насърчим и свещениците, и преподавателите по религия, а и нашето общество в лицето на управляващите, да дойде този момент, да бъде внедрен като задължителен предмет. Това е и желанието и на Негово Светейшество и на Светия Синод. Така че просто няма нужда да се коментира този въпрос, има ли, няма ли, какво е положението. Просто желанието от години насам е да се въведе. Thank you.
През следващото денонощие облачността ще е предимно значителна. През нощта в планинските райони ще превалява сняг. Утре сняг ще вали в Северна България и в планините, където ще се образува и снежна покривка. Ще духа умерен северозападен, в Източна България до силен североизточен вятър. Североизточна България и пред Балкана ще има условия за навявания. Минималните температури ще са от минус 3 до 2 градуса, а максималните между 0 и 5. Атмосферното налягане е по-високо от средното за месеца и слабо ще се повиши. За района на Видин максималните температури ще стигат до 4, в Монтана 2, в Плевен и Враца до 1 градус.